Богдане, здравей! Айде сега, показвай на дядо как спеш. На микрофона. Шапничка, шепа ще ти дам. Така, тук. Така. Тик, так, тики, так. О, да сълзяваш, пече. Айде сега, давай друга песен. Давай друга. Човече. С другата ръка при те. Така ръката. С едната ръка дръж микрофон, с другата играй. Коста, кой е баща ми? Дядо ми при мама чечи ли биш? Айде давай. Дай ни. Дай тати си го цунка си обре. Айде. Айде песен, спеш ли? Ще пееш ли, тати? Късът си гол. Ама тайте, нали го оправи, бе, тайте? Аз нали го оправих? Никито му щупил компютърата, дядо. 10. Не, щупил му Никито компютъра. Ма аз му го направих. Аре, дай да видим песничките, работят ли? Така с ръката, както прави дядо. Па изпрел. Айде, дай другата. Горичка с една сърничка. Айде другата. Браво. Който ни яде, ще да порасте. Не ще има розови страни. Победи. За да гледа Зълка ще пееш ли? Аз ще оправя чергата. Аз ще оправя чергата, бе. Ето. Айде, ела ти ятък, ела. Тук, ало. Тук, какво ще ми пускаш? Тик, так, тики, така. Тик, так, цица. Браво! Браво, пей момчето, бе, пей, бе.